Погледът лази по скалистите хълмове. Гали в камененото тяло с контури на полегнало момиче, разпиляло наоколо недопредените си кадели. От тях и до днес се диплят какви ли не легенди за Тодора, обгръщащи с тайнство тия места. А там долу, подножието на връх Тодорини кукли, се пропивало с горещите сълзи на девойката, докато бликнали минерални извори, вълшебни с лековитата си вода. Така е в приказката за град Вършец. Приказка останала недовършена. Елате и я доразкажете. Добре дошли! Вършец. Градът на здравето. Вършец. Най-старият балнолечебен курорт в България се намира на 89 км северно от столицата София и на 33 км от областния град Монтана. Сгушен е в прегръдката на Стара планина, препасан със сребристите води на река Ботуня. Националният курорт е на 395 метра над морска височина и е готов целогодишно да посреща туристи, изкушавайки ги с мек планински климат, лечебни води, многообразие от събития, превръщащи дните в незабравими празници. Тече. Всичко тече. Времето нанизва моменти и ги отмива в миналото, докато ги превърне в перли от спомени. Блясъкът им се отразява в песен и танц, подправя гозбите, пише се в историята, белязва душата на хората от тоя край. Във виното е истината, във водата – здравето, казвали римляните и боготворели местата, дарени от природата с лечебни извори. Много отдавна те открили течното богатство бълбукащо в недрата на днешен Вършец, наричали града Медека или Медикос, значещо лечебен. Изпращали тук легионери от близките калета да се възстановяват след битки. Термите за римляните били истинско вълшебство, което създавали с особено внимание към всеки детайл. Постилали басейните с характерни шестоъгълни плочки. В тях хвърляли монети, сечени специално с ритуална цел, с изображения на змии, за да умилостивят триадата божества на здравето. Следите на миналото отвеждат любителите на древни истории в градския музей, разположен в центъра на Вършец. Там е една от най-богатите колекции на фармацевтични и лекарски инструменти, използвани в античността – скалпели, игли, сонди, пинсети. Това доказва, че мястото е било познато като медицинско средище. Сред артефактите са и предмети с ритуална функция. Те са наподобявали части от човешкото тяло. Оставени са на места, определени за светилища на божества, тъй като се вярвало, че така ще се измоли здраве и болните части ще се излекуват. Статуетката на бог Телесфор, син на Асклепи и брат на Хигия, също представлява интерес. На нея се виждат ясно фигурите на змия и сова, символизиращи мъдростта и познанието. Бог Телесфор и досега е емблематичен за Вършец и с него се свързва възстановяването от болест. Сега продължаваме да четем настоящето, по улиците на града, в шепота на вятъра, по лицата на хората и техните радости, споделени с всеки, готов да отвори сърцето си за тях. Град, обточен с улици, всяка различна и неповторима. Тази, нарисувана с мощните тела на дълголетни чинари. По-нататък я пресичат дъхавите редици на неуморно цъфтящи липи. А ей там, белите кожи на брезите искрят сред киприте каменни фасади на аристократичните вили. Природа, събрана в картината на града. Ако искате да нарисувате още един штрих от туристическата си разходка из Вършец, не пропускайте да посетите градската художествена галерия. Там са картини на местни художници и на творци,
участници в ежегодно организираните пленери по изкуствата, провеждани по време на традиционния празник на курорта, минералната вода и Балкана през месец август. Центърът на Вършец е очертан от пешеходна зона, дълга около 2 км, известна като булевардът с чинарите. Дърветата, строени в линия на тротуарите, са над 100 годишни. Короните им са оформени като огромни чаши, а когато се разлистят, се превръщат в приятно хладен зелен тунел. Това е традиционно място за разходка в селището, събиращо глъч, настроение и празнична суматоха. В кокетни дървени къщички под сянката на чинарите можете да се насладите на таланта на местните занаятчии и художници, да отнесете със себе си красива картина от Вършец, икона, сувенир. Сърцето на град Вършец топти в ритъма на светските удоволствия още от времето, когато тук са се събирали знатни гости от цяла Европа. Използвали са единственото по рода си място за забавление, валсове и нощен живот – Банското казино. До днес то е известно като царско, тъй като е посещавано от принц Кирил, брат на цар Борис III, страстен почитател на рулетката. Трендафила, Незабравка, Хортензия, Венера. Ех, романтични имена, пълни с мечти и копнеш. С тях можеш да назовеш само красиви творения, като аристократичните вили в стил сецесион и арт-деко, изпъстрящи булеварда с чинарите на Вършец, в които отсядали с месеци знатни гости. Вилите се надпреварвали за вниманието на посетителите. Пищността на фасадите издават богатство и престиж. Нежен аромат им придават градините, избухващи в уханието на цветята, чието имена носят. На особена почет и до днес във Вършец е едно цвете с капризен нрав – хортензията. Ще я видите във всеки дом, с палитрата си от разцветки, ако благоволи да ви се покаже. Вършец за мен е символ на здраве, защото с животворните си води къпе и лекува телесни недъзи, а с великолепната си природа възражда преуморената душа, спомага за възстановяването на хармонията между тялото и душата. Думите са на доктор Дамян Иванов, един от първите балнеолози в страната, чиято е заслугата градът да се развие като курорт на европейско ниво. Той е управител на минералната баня, построена в селището в началото на миналия век. Архитектурната й осанка се издига на почетно централно място и напомня на стил виенски сецесион. Фасадата е красив венец от маслинови клонки, символизиращ безсмъртие и благополучие. Прозорците на зданието са с богата орнаментика и акцент в детайла. Минералните води във Вършец са от няколко извора. Топлият е с температура на водата 36,5 градуса по Целзий, а тъй нареченият хладен е 32 градуса по Целзий. Липсата на варовик във водата на Вършец я прави една от най-меките в България. Известен е фактът, че от край време жителите на селището се славели с най-белите и искрящи носи. Тайната им се криела именно във водите на минералните извори. В тях потапяли платовете, от които шияли дрехите си. Всеки може да опита от лековитата вода от чешмите, както и от каптираните в околността извори. Тя е бистра, мека, слабо минерализирана и пивка. Благотворен ефект от водата се наблюдава при различни видове хронични заболявания. Подходяща е за питейно и външно балнеолечение и балнеопрофилактика. Една от тайните съставки в рецептата за здрав живот и дълголетие е открита – лечебната минерална вода. Панацея ли е тя? Целителка на душата и тялото? Да, но силата й няма да подейства без останалите елементи в рецептата. Това е открил доктор Дамян Иванов, далновидният балнеолог,
завещавайки своите 10 правила за добро здраве и дълъг живот, валидни и до днес. Ето ги и тях. Използвай колкото е възможно повече времето си на чист въздух и слънце. Не оставяй тялото си в покой и не трупай тлъстини. Бъди весел и засмян. Нищо не вреди толкова на здравето, както грижата и скръбта. Кои са останалите тайни за здраве и дълъг живот? Елате във Вършец и открийте сами пълната рецепта. Минералните извори на Вършец превръщат селището в истинска легенда. Старата баня става малка за всички желаещи да ползват лековитата вода. Построено е ново, по-модерно съоръжение, в което се вгражда античната история на града. Новата баня е с богата декорация. Маските на божествата на здравето красят фасадата. Огромен часовник допълва внушителната визия. Покривът е обсипан с каменни фигури на момченца, яхнали огромни охлюви, символи на спиралата на живота и бързото оздравяване. Басейните в новата баня следват римските традиции и са изпъстрени с романски мозайки. Проектирани са от италиански майстори. Удоволствието допълват терасите, предназначени за слънчеви бани. Таинството на вълшебната вода и досега се пази в ритуал, с който се отключва лековитата и сила. Танц, мистика, молитва и благодат се смесват в едно, за да потече живителната мощ и да изпълни сребърните очи на изворите. Днес възможностите за балнеолечение и профилактика във Вършец са развити и тук се предлагат разнообразие от процедури с модерни съоръжения и апаратура. Програмите се изготвят от професионални рехабилитатори и са съобразени с индивидуалните нужди на всеки. Базите за балнеолечение са оборудвани с лекарски кабинети, кабинети по физиотерапия и кинезитерапия, минерални вани, зали за сънна терапия, релакс и ароматерапия. Грижата за отмора и спокойствието е водеща, за да е пълно лечебното преживяване. Уют и комфорт посрещат след топлите ласки на вълшебната вода. Пречистване, забрава, пълно преобразяване. Духът на времето витае в уютното курортно градче Вършец. Истории от миналото за блясък и светска суета се сливат с лукса на модерни хотели, готови да предложат изкушения за всеки вкус. Минералната вода, уловена за да успокои душата и тялото, се превръща в истинско спа-изживяване. Модерни басейни и водни атракциони карат гостите на курорта да забравят скуката и да се порадват на живота и безгрижието. Време за себе си, за удоволствия, за пълно спокойствие. Или може би не? Време за музика, празник и настроение. Романтична ваканция, семейна почивка, събитийни срещи, младежки туризъм. Всеки може да открие своето място във Вършец. В удобството на модерни хотели, богато декорирани и многолики, се предлагат изкушения, на които е трудно да се устои. За любителите на традиционното и търсещите автентичното, врати отварят къщите за гости. В тяхното сърце се пази бита и духа на миналите времена. Той може да се долови в шарките на тъканите и килимите, запечатан е в детайлите на интериора, крие се в усмивките на домакините. Ако си мислите, че сте усетили вкуса на Вършец, то само почакайте да опитате от местните специалитети. А тук хората казват: гост на пътя си гладен не оставяме. Те не само ще ви нагостят, но и ще споделят тънкостите на рецептите си, предавани от поколение на поколение. Е, или поне на някой от тях. Насладете се на пълната софра, защото какво е една вълшебна ваканция без хубава гозба, глътка пивко вино и весела компания. Да, това е почивка. Да забравиш бързане, грижи, делник. Да се завърнеш някъде, където сякаш вече си бил. Вършец. Променил се е като името си. От римското медека,
замесено с врещец, значещо топла вода, през виришниче, умалително отвириш, издигаш, до сегашното си звучене вършец или връхчето. На лицето на града грее истинско слънце, разперило щедро лъчите си. То е подарък за всеки посетител, готов да се порадва на живителната му сила. Това е Слънчевата градина. Алеите в нея са от специален камък, отразяващ светлината. Мястото е приятно за разходки, спортуване на открито, срещи и отмора. Удоволствието от почивката във Вършец може да допълните с активен туризъм. В града са създадени условия за практикуване на различни индивидуални и колективни спортове. Наскоро изградена многофункционална спортна зала предлага плувен басейн, фитнес център и зона за релаксация. Тя се превръща и в сцена за изява на таланти от всички сценични изкуства. Обновено е и спортното игрище, което събира отбори по волейбол, баскетбол, хандбал, тенис. Време за игра, спортни страсти и майсторски забивки. Бързи скорости, акробатични номера и въртене на гуми изпълват рампите, построени специално за привържениците на екстремните преживявания. Ако сте един от тях, не забравяйте да си сложите каска. Преживявания тип Тарзан и 45 препятствия с различна трудност очакват смелчаците в уникалния по рода си Въжен парк. Той е най-големият в страната. Преминаването на всички люлеещи се над земята трудности отнема повече от 2 часа, но изживяването със сигурност остава незабравимо за малки и големи. И макар във Въжения парк всичко да изглежда като на игра, то мерките за безопасност не са за подценяване. За това се грижат инструкторите, които екипират и обезопасяват катерачите. Друго голямо богатство на Вършец е градският лесопарк, съхранен през годините и до днес. Създаден е в началото на миналия век с доброволния труд на местните хора под ръководството на доктор Дамян Иванов. С площа си от 800 декара, той е вторият по големина изкуствен парк в България, след Борисовата градина в София. Паркът е залесен предимно с иглолистни дървета, както и с други ценни растителни видове. Атмосферата му пресъздава частица от древната история на Вършец, римските стъпала, беседката на богинята на здравето Хигия, амфитеатър за представление на открито. Паркът се намира на 5 минути пеша от центъра на града. Последвате ли пътеката през него, тя ще ви преведе през рехава борова горичка, докато пред погледа ви ще се разпери в цялата си прелест и широта Иванчовата поляна. Местните хора вярват, че ако преди изгрев слънце човек си измие очите с сутрешна роса, нанизана по тревите на Иванчова поляна, ще се зареди с енергия. Дали е така? Опитайте и проверете. Легендата за това място разказва за дядо Иван, овчар, който пазил кошарите си с овце тук. За смелостта на неговата внучка, всеки от Вършец с гордост ще ви разкаже. Само елате и ги питайте. Хайде, провикна се турския паша от пана Гюрище. Иванчовата поляна се е превърнала в място за активен отдих сред природата. Кокетни беседки, шезлонги за слънчеви бани, барбекю са на разположение на туристите. Поляната е очарователна и зимата, когато е снежна и меки бели форми я рисуват. Снегът хрупа под краката. Ледени висулки, строени, пречупват слънцето и хвърлят лъчите му в преобразени капки. Игриви знаци на живот, стъпки в бялото. Това е картина, която си струва да се види. Любителите на планинския туризъм могат да продължат приключението си по различни по трудност и дължина екопатеки. Те са обозначени и маркирани. Една от екопатеките продължава след Иванчова поляна и води до местността Райски кът, особено привлекателна през горещите летни месеци. Под сенките на вековни дървета местни хора са изградили беседки, пейки и люлки за посетителите.
Шумът на реката и малкия водопад допълват гледката и приятното прекарване. Времето сред природата може да се комбинира чудесно с приятна компания и вкусно барбекю. Идеята за почивка в природата, далеч от града, но все пак с удобствата, от които не можем да се лишим, предлагат комплекси с бунгала, пръснати в самата гора. Кокетни, окъпани в тишина, завити в зеленина, те чакат своите гости. В околностите на Вършец може да откриете и други дестинации, подходящи за ежедневна разходка. Следваща точка – Клисурски манастир, Свети Свети Кирил и Методий. Манастирът е четвърти по големина в България. Той е на 12 км от курортното селище, в живописна местност в подножието на връх Тодорини кукли. И до него се стига лесно с автомобил. Отдалече се забелязва монолитната осанка на манастирския комплекс, състоящ се от две църкви, жилищни и стопански сгради и ферма. Манастирът е основан още през първата половина на 13 век и многократно е бил опожаряван и възстановяван. Иконостасът в храма е обявен за паметник на културата. От това чудно място ще ви изпрати песента на водата от аязмото в двора на манастира. Историята разказва, че в едни смутни времена шестима монаси се заселват по тези земи и се отдават на вярата си. Съдбата им отрежда тежко изпитание, в което те намират смъртта си. Изгорени са живи близо до манастира, а на мястото на тяхната клада бликнал извор, който в последствие се оказал и целебен. Над извора израснали шест букови дървета. Сякаш природата също е записала спомена за тези монаси. Пийте глътка жива вода от аязмото и се порадвайте на природата. Място да остане със себе си човек може да намери в двата православни храма във Вършец. Свето Възнесение е по-старият от тях и се намира в квартал за ножене. Той е малък и уютен, красиво изографисан и готов да посреща миряни за всякакви поводи. Кръстокуполната базилика Свети Георги се намира на главната улица на 500 метра от центъра на града. Построена е в началото на миналия век. Иконите в нея датират от 17 и 18 век. Най-голяма забележителност са четирите полилея от Йерусалим и Цариград, дарени от заможни местни хора по повод освещаването. Всеки край е ново начало. Точка в историята за Вършец слагаме с монолитния железен мост, който изпраща жадните за пътешествия по тези земи. Построен е през 19 век и е наречен чудото на Северо-Западна България. В това живописно място, където монолитното съоръжение разпъва металната си снага между бреговете на река Ботуня, са заснети и много български и чужди филми. Камера работи. Е, това е. Вършец е името на вашата ваканция. Направете почивката си тук като филм. И бъдете героя и режисьора в него. И не забравяйте да добавите малко екшън, доза романтика, щипка мистика и много настроение. Стоп камера! От тук насетне филмът е ваш.